Мария Силвестър Охайена поднежат по изгубената страст между хората, когато трябва да комуникират на друго ниво. Точно на това опара. Принципно ароматите, които ми допадат повече, са по-сладникави, по-тежки и честно казано се радвам, че идва зимата, защото те определено повече си подхождат към този сезон сега. Любимият ми аромат е ванилия, но сега в Алхимиста започнах да преоткривам и доста по-специфични аромати, които са по-сложни за обработка. Мисля, че това е процес, в който се уча да разпознавам и да харесвам и други неща. Кожен, по-скоро дървесен, смола, ауд, по-наситен. Нищо леко и приятно, по-към мъжките или така наречените унисекс миризми. Грижа се за себе си, като започнах да обичам себе си. Това беше нещо, което бях забравила. Така че започнах да обичам себе си и това е моята най-важна грижа. Първо поставям себе си и след това всичко останало. Може да звучи егоистично, но всъщност не е. Да, понякога ползвам и кремове за лице, за тяло, за сутрин, за обед, за вечер, за преди, за след, каквото и да било. И аромати, и много обичам всякакви кремчета, между другото. Всъщност много обичам всякаква козметика, но това е между другото. Значи на първо място е много важно как ще почистиш кожата си и това да се направи с продукт, който няма да пресуши кожата ти. И сушиш ли твоята кожа, ти я предизвикваш тя да произвежда повече себум и създава по-голям проблем по-нататък във времето. Мисля, че най-важното за всеки е да бъде здрав. Това е нашата крайна цел, да бъдем здрави. И когато избираме продуктите си, естествено трябва да преценим кой е продукта, който не съдържа токсини. Гледам съставките, защото смятам, че козметиката и парфюмерията не е самоцел. Тя просто е част от благосъстоянието на човека. От това да бъде щастлив, да има чудесни емоции и да живее добре. Задължително измиване, хидратация, ретинол само през зимата, естествено вътрешната грижа, която ти е пробиотици, старая се с храна, старая се. И естествено естетически процедури.